Покажи. Скупити-туп. Скупити-тап. Скупити-туп. Скупити-тап. Скупити-туп-ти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 -
Тест, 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 тест. Окей. Сега се оправи, добре момент. Тествам дали се чувам добре. Тест, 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 тест. Окей, оправи се. Да, да, започнахме с един пупър вчера, без да искам, забрал съм да сменя такова, това, как се казвам, стримкия в YouTube, за да мога да стримам в моя канал и съм стримвал последно, където беше подкаста от събота, а подкаста беше в BE Crypto Network. И да. И съм постривал малко там за 30 секунди и в края на клипа се вижда как такова, как сега ще го правя, момент, тест, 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 оправи го. Добре, започна да свиквам как да оправям микрофон. Така, тука, явно тук е проблема е връзката. В ето, то вижда ли се на камерата? Я така? Ето, да, вижда се. В ето тази част, ето тук е, явно прави много слаб контакт или не знам какво, но няма как да го заключа на едно и също положение. Да, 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 изтримал съм малко там за 30 секунди. И така, да, следя чата в момента, но после като започна с... с новините просто няма да имам възможност. Нека да шерна чата, нека да мина отгоре надолу. Доброто на Кирил, на Симеон, Скайзали Мендан, Дим, Димана, Калина, Devil Strikes DS. Това е рядко срещано ми. Доброто на Рамто, Иван Танев, Карамфил, Владимир Кръстев, МП. Леле, усилил съм да слушам фоновата музика и изведнъж като пусна интрото, така поскочиш като биткоин от 20 на 40к. Добро утро, Борислав, добро утро, Кристиян, добро утро, Борислав, Иво, Ивайло, Момчил, Пламен, Наташа, днес не си с криптобуска. Не, не, съм, чисто и просто. Това беше от вчера, преди да съм пуснал стрима, докато си още тествам микрофон и така нататък. Добро утро, Кристиян, Калина, Скубидидо. Where I need some help. И така нататък. Добро утро, Димитър, Радослав, така, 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 Цветомир, Петър, Михаил, така, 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 оправихме, да, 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 и в Русия съм точно така. Добре, ами сега, значи, днеска имаме към 10 на линка да минем. Ще се опитам максимално бързо да мина през тях, тъй като знаем промяната по структурата на добро утро крипто е, че чата ще се чете по-малко, просто за да можем да минем през новините и хората, които са дошли специално за новините, да могат да си свършат работата и на стегнато да получат информацията, която са дошли, а след което вече да
продължим с така. С Patreon въпросите, а веднъж в седмицата имаме Q&A, където за един стрим, който ще е само единствено въпроси и нищо друго. Така, Facebook страницата, преди малко пъсках ви този мим, ударихме all time high на Ethereum, по различни екченджи на различно време се случва. И да, you are supposed to buy the dips, not sell them, нали, доста хора има, които са паник продали, са малко ще мим през един Reddit topic, дето е точно тая тема и с глас се смях, докато четях коментарите. Криптокойнополи, където биткоин е последния най-скъпият имот. Bitcoin Cash въобще не моето камянство, но това е друга тема. Ethereum, какво е това? Не знам, защо на Cardano прилича. Да, Cardano, просто така написано, че направо не мога да го различа. И така нататък. Виждаме Dash тук. О май гот, какво прави XRP тук? Трябва да е тук долу. Догито трябва да е тук, а XRP-то трябва да е долу. Айде, друга тема, няма да коментирам. Я само секунда да видим какво. Тест. Добре, всичко наред. Така, сега. Дискорда къде, слагам го там. Отворил съм. Добре, виждам, че вече са писали хората от екипа, че микрофона има проблеми. Да, отворил съм Дискорда, правихме ги проблемите, така ще следя, ако пишете, ако има нещо. Така, сега. Тест. Добре, всичко наред. Така. Сега. И да, нали, бяхте в кома за 9 секунди, о бой, нямам търпение да видя каква е цената на биткоина, надявам се да е Nano Ledger S, въпреки че очевидно не е. Да, не искаме мацки, искаме биткоини. I prefer the real currency, а не долара. Показват му биткоина, не, казах the real currency, perfection, Dogecoin. И да, още това се виждам аз от 1 февруари, като творят фитнесите. Приключите ли с машината? Ли мога ли да използвам машината за крака? Да, аз главно биткоин и етириум имам. Извинете, може ли да използвам машината след вас? Да, мисля, че е подходящо време да закупите. Аз доста вярвам в технологията. И още това, нали, така. Да късна ли да купиш биткоин? Никога не е късно, като този човек са спадналите гащи. И да, това са доста слаби ръце, които имаш, като се здравиш с бащата на бацката и приятел, нали, ами да, също са с паник продадох на 30к. Шегата на страна, знам, че те имат доста нови хора, знам, че някои, нали, как да кажа, се притесняват от това, какво ще стане с биткоин, особено ако видят на червено да е портфолиото. Имам един приятел от Англия, който е така, купи на 13-14к приятелката му, продаде на 19к, закупи обратно прилно на 15 и ни от 19к, точно в ния момент, който продаде, ни вече само нагоре. И така, мислям беше, че в момента той вече се е купил отделно и купуваше и на 30к, и на 35, и на 36, и на 40 и така нататък. Долар кост аверидж. Но в края на кажеш, като паднахме на 31к, средната му цена, на която е купувал, около 33. И като паднахме на 31, вика, за първи път вече да видя червено, нали? Защото той само през bull market купува и свикнал само зелено. Не е бил на червено, викам, човек, аз съм бил на минус 70% в най-лошия момент на портфолиото ми. Като част от него е заради това, че съм купувал по време на bear market, част от това е заради ауткоините, които съм купил, които, нали, знаем, в момента биткоин е на 2x спрямо all time high си, но колко ауткоини са на 2x спрямо all time high си? Почти нищо. Да, funding my account after I built it up, с други думи, нали, човека заредил пари там в някакъв exchange, търгувал, загубил всичко и в момента, нали, отново депозира пари. No question about it. I'm ready to get hurt again. Което е от The Office, не знам дали сте гледали това сериал, велике. И това е Майкъл и то беше, като се беше разделил там с някоя мацка и, нали, готов да влиза в нова връзка. И заради това, нали, таковата текста е Beats, Bears, тук трябва мощна запитайка, Battlestar Galactica, Bitcoin. Това са думите на Без Bitcoin на Dwight. Това е черт. И така нататък, още няколко мима и вече преди епизод. Добре, ами да започваме. Значи, започваме с един твит от Питър Шиф, нашият любимец. Да си загубиш private key към твоя биткоин wallet не е също нещо като това да си загубиш къде си заровил златото си. Не е също нещо, казва. Въпреки, до голяма степен е също нещо, защото ти ако си заровиш там злато в задния двор или пак някъде до някой дърво, някъде в пустинята, сега в пустинята няма дърво, не ме разбирате погрешно, мислям, беше някъде на майната си, и край ти това злато вече нямаш достъп до него и е кофти. Та, когато злато и, нали, изчезне от света,
такова, света губи, защото нали, това е полезен материал, който ни трябва. Защото нали, това, което губи, е да, потенциалното използване на това злато. Когато биткоин се изгуби, не губиш нищо. Златото е такова нали, богатство, биткоин не е. Класическия Питър Шиф, просто какво да ви кажа. Нали, той наистина го вижда, когато сме с космически кораби, летим до, не знам коя е най-близката там съседна звезда или галактика, като летим до там с космически кораби, ще продължаваме да използваме злато. Няма са дигитални неща, които да репрезентират стойността, абстракция, която показва, че си интелигентно същество, защото вземи едно животно от таковата, от дивия свят. Между другото, това не бях сещал тук, що ми даде на ум. Наистина, вземете едно диво животно, което не е интелигентно. То няма достатъчната умствен капацитет, за да разбира абстракция, за да разбира това, че нещо, което няма стойност, има стойност. Нали? Защото биткоина няма стойност, нищо не може да го правиш, но има стойност. Защото ние си колективно сме се разбрали и защото е една защитена база данни. Та, както и да е, идеята че в него това, ние като имаме космически кораби, абсолютно ще използваме злато. Ще продължаваме да носим диаманти, да ги носим за таковата, няма да използваме виртуални пари, които да са такива, които да се движат със скоростта на светлината, защото нали, буквално към момента с физическите закони нищо не може да се движи по-бързо. Както и Дан Хелт естествено му отговаря, той има някакъв бот, дето на всеки един негов твит, където говори нещо на тема биткоин. Отлитва това. Много е велико това, да бе велико. Един човек беше коментирал. Аз началото не ми харесаха тия твоите коментари, докато не осъзнах, че ти ги постваш под всеки един Питър Шиф твит на тема биткоин и заради това вече това го респектвам и уважавам, нали, че е такова. Та, Питър Шиф, като цената на биткоина е 1 долар, цената на злато е 1700. Като цената на злато пак е 1700, цената на биткоин е 10 бона. Като цената на злато пак е 1700, цената е 1 милион. Браво и гати. Грейскейл, нашите любимци. Плюс 1000 биткоина за последните 24 часа. Докато някои продават, други купуват. Така е. Така работи търговията. Един продава, друг купува. Нямам повече какво коментирам. Продължаваме напред с Nasdaq Listed Public Traded Company Marathon Patent Group купува биткоина стойност 150 милиона долара. Като техните компании резерв. И статията заявява, че са закупили 4800 биткоина на стойност 150 милиона долара, средна цена от 30 не знам колко хиляди долара пер биткоин. Отново, като някой продава, друг купува. И така, чарт на такова. И нека да разгледаме ето това нещо, което е списък с publicly traded company, които имат такова, които имат биткоин. Така, значи, вадим с тук лупчиката. Не мога да го дам на фул скрин, защото така съм го настроил и малко куцвам, а както де. Значи, на първо място MicroStrategy с 70k биткоина. Тотал има около 140k или нещо такова беше, или 130k биткоина, закупени от Publicly Traded Company. Та, на първо място естествено е MicroStrategy с 70 000 биткоина. На второ място е Galaxy Digital Holdings, който на кого е? Той е на Майк Новоградс. Те имат 16 000 биткоина. Значи MicroStrategy има 0,3% от саплая, а Майк Новоград с неговата компания Galaxy Digital има 0,78%, след което е Marathon Patent Group, който са тия новите играчи на пазара, само че те отиваха топ 3. Наляха 150 милиона, отиваха топ 3. И има 4800 биткоина, 0,023% от total supply, след което е Square, HUT, 8 Mining Corp, просто някаква майнинг компания най-вероятно, която и инвестира и държи company резерва си в биткоин, Voyager Digital OD, не също това е лимите, така че EOD, Riot Blockchain, Coin Citadel, Cyberpunk Holding, не знам с кой, така, това са всичките publicly traded company, които тако. И тото виждаме най-малко 62 биткоина, 75, 163, 189, бла-бла-бла-бла, хиляди, 70k, MicroStrategy. Така, нещо много друго интересно е това. На каква цена, колко пари те са налели, и другата графика, другата колона до нея е колко е стоимостта днес на тия пари. И нека отново да спомена, че едината от компаниите беше, нали, която е на четвърто място, е Square, което е на Jack Dorsey, Cash App, парент компания. Така, Michael Saylor е налял 1 милиард и 100 милиона. В момента има 2 милиарда и 400 милиона. Значи 2x е направо на парите си. Кои са тия? Galaxy Digital са наляли 134 милиона долара,
а в момента инвестицията им е 560. Значи са направили не 5x, ама на 4x. Така, следващия маратон тия, те току-що наляха 150 милиона, вече имат 164 милиона стоеност, няма значение. Square, отново наляли са 50 милиона, в момента са 160 милиона. 3x са направили. Майк Новоград, защото е купил най-рано, е най-много напреде. След което е той, Майкъл Селър. Също често казвам след това по процент печалби е Square на Джак Дорси. Така, след което тия, наляли 36 милиона, 97 милиона днеска, наляли 7 милиона, 42 милиона. Значи тия често казвам май са най-напреде. Горе-долу, 5 по 7,35. Ми да, тия май са напред. 7 милиона наляти, 40 милиона имащи. 184 хиляди наляти, това вече не са милиони. Вау! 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 Това не го знаех, вау! Наляли са 184 милиона, а имат хиляди, а имат 17 милиона днеска. Значи тия са ужасно напред. Тия са 50x нагоре, нещо такова едва. Колко е? 50x или колко е? Значи 10x, 184 хиляди на 1 милион, 100x, тия са 100x напред, 90x. 184 хиляди са дали, в момента имат 17 милиона. Вау! Следващите, 1 милион 630 хиляди и имат 9 милиона. Значи тия са 9x нагоре, 2 милиона наляти, 8 милиона имат. Само забележи, тия са наляли 2 милиона и сега имат само 8 милиона в биткоин, а тия, които по-рано са купили, 184 хиляди само са наляли, но имат 17 милиона вече. Та, тия що нещо не са потвърдени. Та, 1 милион 7 милиона, 1 милион 6 милиона, ба-ба-ба-ба. И така, нищо, просто да минем през това нещо, да видите Public Trade Company-те. Тия, не знаех тази таблица, исках да мина през нея, но ми бях гледал в детайли. Често казвам, наистина съм учуден, те са много добри напред. Значи, кои са те? Са Coin Citadel. Кои са чуя на кого са те с Coin Citadel? Да не са на тези, на как се казаха те, на... Тоест е, Макс Кайзер, защото нали той има каза Come to the Citadel. Не го следя достатъчно отблизо, че да знам. Както е, и така, и така. Та, това е, минаха през тези неща, да продължаваме напред. Койнове. Постоянно има нови койнове, постоянно се появяват нови койнове. Някакъв койн, 19 цента струва, каза се Medican Coin, MCAN, който се е появил на 1 януари. Общото, или поне така казва тук този прайс чарт. Year to day, виждаме цената нагоре-надолу, ба-ба-ба, значи едното е цената в биткоин, другото е просто цената в доларчета, така. Поглеждаме ги, това им е официалния сайт, MCAN, бъдете част от MCAN Green Revolution, така, променяме света, ба-ба-ба, cutting edge technology, renewable energy sector and carrying out high-tech research to develop innovative holistic medical products, така. Общо взето, не съм сигурен каква е тая компания, създават уж някакви green energy, healthy неща, малко ще минем с канабис, с марихуана, имат някакъв лиценз в Европа и така нататък, пуснали си coin, който не съм сигурен даже какво, точно какъв е coin, coinonomics или както се нарича около него, смисъл, че точно откъде ще му идва стойността и така нататък. Но мисълта ми беше, че тук някакви там създатели, мисълта ми беше, че ето CBD, Assisted Chemotherapy. Идеята им е Green Energy, ще използваме марихуана с нея да се лекуваме, не знам се какво, MCAN on CoinGecko, ето им го да white paper, contents, не знам се какво, и тук ако скроним надолу, ако разгледаме заглавията, Така. Ами както и да, не съм хайлайтвал нищо, просто мисля ми беше следната. Излизат в момента 1001 койни. Интересното, и тук съм отворил, че имали първия The First Platform in Europe to Associating Producers and Consumers of Hemp. Така, и сега, значи, минавам през това нещо, защото виждаме цената каква е на койна, 20 цента. Но другото, което е интересно е, че all-time high е 46 цента, 2x, няма значение, волюма. Волюма е 7000, то това никакъв волюм няма. И с други думи, някой кит ще вземе, ще плесне вътре, я знам, 10 биткоина на цена от 30 000, това са 300 000, волюма ще експлодира, цената ще експлодира и така нататък. Постоянно ще се появяват такива койнове от нищото, не сте чували за тях, нищо не знаете за тях, ще се появяват на позиция 5 000, 6 000, 10 000 и така нататък. Това са доста
рискови коинове. Просто давам то за пример. Доста рискови такива коинове се появяват, защото знам, че има част от зрителите им, които те не търсят 10x в биткоин. Те търсят 100x, 200x, 300x, 5000x, така нататък. Ясно ми. Но мислям беше, че там има ужасно много риск и по принцип, ако човек се направи добре ресърча и разбере точно какво инвестира, от кога се даден като коин, така нататък, можете и да ударите на някакъв джакпот. И напомням за криптотенските, аз днеска съм с тенската с To the Moon, с тоя, как се казваше, космонавта, готов съм, затегнал съм колана и съм готов за луната, последните тенски са за AVE, Wi-Fi и Polkadot, и имаме чаши добавени с около 10 на дизайна, ще продължаваме да добавяме постоянно нови чаши. I'm Satosh Nakamoto, на WhatsApp, на BitConnect и така нататък. И стигаме до Harvard, Yale, Brown, Endowments, означава пари, които са ми дадени, са купували биткоин поне последната година, казват източници. Но източници са анонимни и в края на кажеш, нали, как да кажа, няма как да си сигурен точно колко може да имаш вярна тая информация. Така. И през 2018 година са започнали да купуват криптовалути директно от Coinbase. Някой от най-големите университетски endowments, отново думата тражда Google, защото не бях чувал тая дума, endowment funds, в щатите са били закупували с тия пари криптовалути през последната една година, като имат акаунти в Coinbase и други криптоборци, нали, научава Cointelegraph от някакъв анонимен сорс. Според два сорса, които са запознати с ситуацията, Harvard, Yale, Brown, University of Michigan, както и няколко други колежа, са били закупували криптовалути директно от екшенджове, така. Има няколко, казва Source, който иска да бъде анонимен, доста нали пари се слагат вътре в крипто в момента. Така. И въпросът е, че Yale и Brown са не са отговорили на искането от Cointelegraph да, нали, да отговорят, да коментират ситуацията, тая информация, която стигна от тях. Когато Cointelegraph са свързали с... не, извинявам се, това е CoinDesk. Та когато CoinDesk са свързали с Harvard University, University of Michigan, те са отказали да коментират. С други думи, нито казват не истина, нито казват истина е, но отказват да коментират. Coinbase, който е екшенджа, също отказва да коментира. Което това се е private информация. В смисъл, Coinbase няма право да казва. Coinbase няма право да казва, това е такова. Това е истина или неистина, кои са наши клиенти, купуват ли, не купуват ли и така нататък. Това се е private информация между компанията и клиента. Та. Най-вероятно след средата на 2019 година, казва сорта, че започне да купуват, и той каза, според мен те публично ще го заявят по-късно тази година. И на тая тематика се замислях да отчетох това, че представете си наистина, че сте някакъв университет, имате там някакви академици, които са що годи в час, чаткат какво е биткоин, чаткат какво най-вероятно ще се случи, и казват, абе, вижте сега, според мен част от парите би трябвало да ги сложим в криптовалути, в частност биткоин. И университета, там директор какво се води, и да се съгласи, те няма да искат това нещо да го кажат публично. Защото е твърди риско, особено като биткоина все още нали, го асоциират с наркотици, с не знам с какво и така нататък. Просто доброто Мартин, всеки ден петък Йордан, Станислав Господинов, Станислава Господинова, извинявам се, и Георги Чубанов. Че естествено те биха заявили публично, веднъж ако биткоин наистина се наложи. Но в смисъл, че стане Global Reserve Currency, изригне и така нататък. Но в същото време, те просто застраховайки се от идеята, че може утре да се срине биткоин и да стигне до нулата, те не заявяват публично какво са правили, защото не искат да, как да кажа, да има нали петно на името на университета. Така. Харвард е най-големият университет с най-много такива пари, които имат. 40 милиарда долара те имат инвестирани в австи.
Йел имат 30 милиарда долара, Мичиган има 12,5 милиарда долара, а Браун университета има 4,7 милиарда долара. Не се знае точно колко те са сложили в крипто, но най-вероятно е част от процент. В смисъл 0,5%, 0,3%, нещо такова. Няма да е твърде много. Но е интересно това нещо. Интересно наистина 2021 година дали тия университети ще заявят публично. Да, ние също инвестирахме последните няколко години в това. Hyperbitcoinization. Една статия, доста дълга, затова няма да минавам надълго на широко през нея, но това, което искам да хайлайтна е ето тук. Silver, колко Silver как беше? Колко сребро се е използвал в, на Римската империя в техните денари и каза, че по времето на Маркус Аурелиус денара е имал само 75% злато. С други думи, 100 години по-късно от 100% злато става на 75%, което не е чак толкова зле, но се е доста след. 25% от съдържанието вече не е злато. Така, по време на Каракала той променя метода, вместо да намаля количеството сребро, защото да принтират повече пари, пък няма сребро, а им трябва повече пари да принтират, той пробва нов метод. Казва, виж сега, ATS монетка новата има двойна стойност. Значи две от предните са равна една от основите, въпреки че реално размера на монетата, тежестта й е бил 1,5 на предния динари. С други думи, ти увеличаваш количеството на среброто вътре в него с 50%, обаче кажеш, ама има двойна стойност. Добре. Така, докато се появява тос Галиенус, такава монетата е имала само 5% сребро вече вътре в нея. Всяка една такава монета е била реално направена изпечатана от бронз, който е значително по-лесен за намиране и ефтин метал. А отгоре е имало много тънко просребряване, просто съвсем малко отгоре. Такова, нали, лъщението на среброто много бързо се е изхабявало, изтърквало и отдолу показва ниското качество на монетата. И общото е тази графика, като я гледам, сещам за графиката за стоеността на долара, заради инфлация. Знаем как отива надолу, отива надолу, отива надолу. И в момента 99% от стоеността на долара вече е загубен, също нещо е станало с тия монети. И защо? Въпросът е защо? Защото искат да принтират. Защото хазната, печатницата, той, който контролира принтера и прави така по дискотеките, той иска да принтира повече, отколкото може. Значи, без да полагаме усилия, без да изкопаем среброто, без да изкопаем злато, обаче искаме да принтираме пари, които да имат, нали, същата стойност. И как става? Къде номираме? Та, продължаваме с... Тук графиката показва изкопаните биткоини, колко се приближаваме до 21 милиона и колко е инфлацията на биткоин. Виждаме първите 4 години инфлацията е била доста голяма и съответно обаче тя пада. В момента сме тук на 2020 година, ето тук. И съответно, 2021 сме вече, ужас. Мисля, беше, виждаме колко, как се казва, инфлацията вече супер намалява и съвсем малко вече коини остават, които да се изпринтират. Тук говорят се за хашрейта, тук са булмаркетите. Значи синьото е 2013 булмаркета, зеленото е сега 2021, червеното е булцикъл на 2017. И виждаме още, дето се движим абсолютно в правилната посока. Виждаме тук 2013 как сме имали първи топ, след което втори топ, след вече започва бера. Това е 2017, виждаме как имаме този топ. Ей тук на декември 17-та и след като вече тръгваме надолу, а ние в момента сме ето тук. Толкова е продължава. Буквално сме средата на булмаркета и виждаме първия ни топ, който беше на 40к и падаме на 30к. Пак нищо не е на фона на Exponential Growth през 2013-та. Малко изпривараме в момента 2017-та, но аз очаквам върха да е значително по-нагоре. И това най-вероятно е логаритмик скейл. Да, ето. 10x, 100x. Да. Volatility, така, stock to fall, Минавам през тази статия, защото искам да мина и това нещо. The S-curve. Ние в момента сме в началото на този S-curve. И много хора, нали, казват, скептично настроени са на тема биткоин, как, нали, какво го чака, ма те отдъж дойдат парите, ма ти слушали та главата, 500 000 долара заструва един биткоин. Колко пари трябва да се налият, за да се пъмпне цената? Това за мен е много, много погрешен начин да се гледа нещата. Не е до това колко пари трябва да се налият, ами до това колко здрави са ръцете на хората, каква цена те искат, за да продадат биткоин. С други думи, ако утре
Сем теоретично, което е невъзможно и така нататък, ясно е. Но сем теоретично, ако утре всички ние, които имаме биткоин, абсолютно всички, ритейл инвеститорите, които такива институционалните инвеститори, които вече са купили, Сатош Накамото, Wink of Us Brothers, всички, Michael Saylor, всички решим. Под 500к аз няма да продам. Пирият. Цената утре на биткоин ще бъде 500к. Рано или късно утре, след като няма 0 трейдове, стои цената на колкото е в момента. 31-32к, колко ще седе. Стои там, стои. Цял ден не мърда. Защото няма сделки. И цената стои. Нали? Ако отворя Coinbase Pro, знаете как, постоянно цената нагоре-долу, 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 постоянно цената ще замръзне и няма да мърда. Що? Защото няма сделки. Рано или късно ще появи някой да ще каже, добре-добре, виж сега, само за майтапа ще купя 0,0001 биткоина за 500к цена. И ще даде там $500 да купи 0,0001 биткоина. И тън, цената скача на 500к. Така работи пазара. Естествено, естествено, че няма да стане така. Естествено, че няма да стане така, защото ще има слаби ръце, някой ще се съгласи да продаде 450к, 600к. Ясно, ясно, ясно. Но истин беше следната, че не трябва да се налият толкова много пари, за да се вдигне цената на 500к. Единственото нещо, което трябва да стане, хората, които притежават биткоин, да му сложат по-висока стойност за себе си. Да си кажат, това нещо за мен има много по-висока стойност от 30к, от 40к, от 50к, от 100к, от 200к. И да каже под 500к, аз мой биткоин няма да продам. И ето този S-кърв. Тук каза 2017, сме 2018, там сме били ето тук. И сега сме 2021. Примерно сме тук. Сега това някоя черта, тая графика, така ли, не е ли така. Но още често казвам сравнително доста съвпада. Защото ей това нещо, което се случи до момента, това са акумулираните точно от университети, от институциите, които навляха до момента, от майка в сейлъровците в света и така нататък. Идва на 3-4 февруари или кога беше, какво беше Bitcoin for Corporations, таковата евента, който го организира Michael Saylor. Вчера покрихме доброто крипто, ако не сте гледали, много важно е това нещо. Там ще бъдат CEO-тата, разбирате ли? CEO-тата, не някакви случайни служители, CEO-тата на Grayscale, на Gemini, на Kraken, на Binance, на всички, на Galaxy Digital, всички ще бъдат там. Защо? Защото това ще бъде евент за трилиони, не за милиарди, за трилиони. Там ще се реши кой ще обере огромните пари на света. Буквално. Това е ужасно. Това, как да кажа, пише се историята днес. И наистина, днес сме се обзето е тук на това. На adoption curve. Ей тук сме. Февруари ще дойдем ей тук. Институциите ей тия, като започнат сега да наливат след този евент. Ей това нещо ще случи. Което какво означава? Цената ще бъде като един бърз влак, който минава през без да спира на гарите. Ей така ще стане. 50к, 100к, 150, 300к. Това нещо ще стане. И идеята е, че в момента има се още слаби ръце, който е ритейла. За мен слабите ръце са ритейла. Защо? Ми аз също, аз също продам. Що няма да продам? Ми искам да купя едно жилище, искам да купя кола или не знам си какво, искам да купя разни неща и заради това ще продам. Но има хора, които те нямат финансови нужди, които да са им незадоволени. Те имат всичко, всичко имат. Единствено нещо, което искат да менажират едно портфолио, което да задържа стойност и желателно дори да се увеличава. И за тия хора биткоин ще бъде един такъв виакъл, в който те заслужат пари и след това като направи 5x, 3x, 10x, те няма да продадат. За какво да продадат без перформинг асет от тяхното портфолио? За какво да го продадат? Особено за хората, които осъзнават, че това нещо има шанс да стане World Reserve Currency. Ако стане World Reserve Currency биткоина, капитализацията ще бъде нещо от рода на 100 трилиона. 100 трилиона. Разделено на 21 милиона идва за един коин по над милион. На колко идва? 5 милиона или колко идва? Нещо такова. 5 милиона на биткоин идва. И знам, звучи абсурдно, ясно ми е, но в момента, защото World Reserve Currency да бъде биткоин, ей тук е това домино, ние в момента се намираме ей тук, на Michael Saylor евента. Не евент, как там не може да седе, конференс, какво да наръча. Да, то домино трябва да падне, следващото домино, след 10 години, пак ще говорим, деца каза, както и де. И така, минавам през тази статия. Защото имаше невероятни коментари в Reddit. бих искал да си купя Германия един ден. Германия няма intrinsic value да почват с лафовете. But it's scarce and it's hard to steal. Но била такова, дали само една и е трудно да се открадне. И то не е само scarce, ами смисъл точно това, че не е само една Германия, но той казва scarce, абе, малко Германия има. Та, и ето тук е този коментар, велики, просто велики. Чуда се колко хора тук
никога не са продавали. В смисъл, купувал си биткоин и 2010, и 2011, и 2012, и 2013, и 2016, 2017, не продаваш. Bear market, 2018, 2019, купуваш и не продаваш. Колко ли хора са така? Купих на 41 000 долара. Продадох 25% от това, което имах, когато цената беше 29 000 долара. Попитайте ме каквото искате. AMA, ask me anything. Готов съм да давам напълно безплатен финансов съвет на всеки тук. Момент да му дам ясна награда. Просто велики мимове, велика лудница. Айде, бе, не зарежда по-бързо. Да, купих на 41K, продавах 25% от това, което имам на 29K. Какъв е следващият ти play, смисъл какво ще направиш след това? Бих искал да направя точно обратното от това, което правиш, нали, думия солид, смисъл направи една голяма услуга. И той казва, мисля да такова, да закупя биткоин веднага, след като имаме 20% покачване на цената. С други ден, примерно там, 35K, ох, като ударим 43K и веднага ще купи. Но със сигурност ще закупя веднага, що му ударим 50 000 долара. Велики сме, велики сме. Просто мимовите са велики. И така, добре, добре, продължаваме напред. Сега, Дискорда. Значи, знаете, имаме Дискорд сервер. Описанието е долу в... линка е долу в описанието. Имаме канал Въпроси за начинаещи, където хората си задават въпроси и си дискутират такова. Имаме канал за дейтрейдинг, тия канали са напълно публични. Имаме тук канали само за патреоните, Patreon Crypto и Patreon Лавче, където са малко по-активен, отколкото по другите канали. В Доброто Крипто се линкват всичките тези новини, за да има лок от тях и който иска да може да си ги вземе от тук линковете. Въпроси за данъци. Това е много важен канал, в който ще събираме в петък. Ще бъде. В петък ще бъде подкаст в 7 вечерта, в петък, където ще сме поканили счетоводител, ще говорим за криптоданъци. И в този канал събираме въпросите, които зададем на счетоводителя, като правилата на канала са следните неща. Трябва да пишете само и единствено въпроси. Нищо повече. Никакви дискусии, никакви мимове, никакъв офтопик. Просто пишете въпрос. Колкото повече лайка има един въпрос, толкова повече означава, че хората го харесват и този въпрос трябва да се зададе също на счетоводителя. Каналът е заключен за патреони от бат нагоре, в смисъл от най-низкия тир нагоре. Всеки патреон може да пише, за да няма спам, за да няма офтопик, за да няма нужда от постоянно самоделира. Беше отключен канала за малко, почнаха са дискусии, не знам си какво. Заключи го само за патреони. Така че патреоните, моля, които са онлайн, виждам в момента Калина, Сноу, който има достъп тук, да такова, да... как се казва, в Лавче имаше пуснати доста такива въпроси по-рано, да си копипейства тук, който патреон си ги е харесал, а пък патреоните си задават абсолютно своите въпроси. И така, имаме и Cash for Bitcoin, след малко ще ми представя тема. С други думи, който иска да закупи биткоин без да се регистрира по борси, този канал е заключен само за патреони от Ethereum нагоре. От Monero нагоре, С други думи, че най-низкият тир патреони няма достъп до този. Просто искаме да е малко по-правит, малко по-скрит този канал Cash for Bitcoin и там можеш да се чете и да се пише от патреоните от Monero тир нагоре. И така, това е. Значи, за днес, за добро утро крипто, само си написал къде е. Ага, ето го. Съм си записал ето този ноут. Ти инвеститор ли си или трейдър? Ще минем през тази тема, но след малко. Добре, продължаваме с... Иска да мина през Дискорда, за да коментирам точно и това Cash for Bitcoin, да коментирам ето този такова. Ох, този Reddit topic, който е, един човек е бил измамен от Local Bitcoins. А отново, какво е Local Bitcoins? Това е сайт, където отиваш и постваш обява. Искам да закупя биткоин или искам да продам биткоин и не през борса, ми директно от човек. Така... Здравейте всички, искам да споделя моят опит, за да предупредя другите хора, които използват този сайт и този разплащателен метод. Продадох определен количество биткоин на един потребител, който ми продаде, който ми плати през Zelle. Какво е това Zelle? Не да го гугълна.
A fast, safe and easy way to send and receive money. United States based digital payment network owned by Early Warning Service, a private financial service company owned by the Bank of America, Baoba. Окей, okay, някакъв payment company, добре. Подарителят ми плати на време и аз му изпратих биткоина. В смисъл, примерно, подарявам му биткоин за $1000, он я му изпраща банков трансфер през зеле, не знам банков трансфер или какво ще, и то му изпраща биткоините. И знаем, транзакциите в биткоин са irreversible, освен ако няма 51% атака. Вчера оговорихме, това имаше въпрос от Patreon, който беше как работи 51% атаката, и там говорих на тема как могат да се ревъртат блокове, всяки шмикери могат да се правят, ако държиш над 51% от майнинг пауъра. Така, на следващия ден банката ми замрази целият акаунт заради това, че има клейм, някой е заявил, че е бил измамен и никога не е получавал никакви биткоини. Така, свързах се аз с моята банка, BOFA, Банка в Америка, Банка в Америка, да, най-вероятно това, им изпратих всичкото трейдинг инфо. Включително Local Bitcoins Trading Recipient, там не съм го потвал Local Bitcoins, така че не знам, но явно има някакъв лок там, който се създава, където си пише, че биткоините са изпратени, защото явно един човек си пише адреса, на който иска да получи биткоините, другият човек си пише адрес, от който ще изпрати биткоините, и след което се вижда един transaction ID, в който се вижда този адрес, са изпратени на тази дата толкова количество биткоини до този адрес. Така. И също така е изпратил скриншотове на чата, в който се вижда купувача как е написал името на акаунта, от който той ще изпрати парите. С други думи, абсолютно пише: аз съм Петър Петков, ще изпратя от тоя IBAN парите, бла-бла-бла-бла. Така, 20 дена по-късно, значи това е история от преди 20 дена, Банка в Америка решава, че скамъра, той който го измамва, е прав и маха парите от акаунта на този човек. Вика, все още не мога да повярвам, да разбера как може банката да реши, че той е прав. Предположение, че им показах всички доказателства, ама всичко, transaction ID, chat log, local bitcoin лога, всичко, всичко, всичко. И каза следното нещо, толкова е лесно, колкото да кажеш просто, нищо не съм получил, дайте си им парите обратно. Толкова ли е лесно, лесно да прави чаржбак, да се ревъртнат един банков превод. Съжалявам за това, че нали в момента рантвам, плямпам с тука, обаче такова, имам малко опит в тия неща и не искам такова нещо да се случва на други хора. И заради това, нали, това може би било полезно да бъде, да предупреди други хора. И затова връщам се към Дискорда, заради това точно казвам, че Cash for Bitcoin канала, където се дават пари в брой за биткоин, е заключен само за патреони от определен ниво нагоре, за да бъде по-прави, по-сигурни хора и така нататък. Да, и няма такова. Само секунда. Той човек казва, че няма смисъл да се използва Local Bitcoins. Хората там нарискат значително отгоре пари. Примерно цената на биткоина днес е 31 000, той ти казва, добре, ама ще го продам за 35. Така. Нали, типично, но е трябвало да разбереш, че скамъра най-вероятно е трети човек, а не този, който държи банковият акаунт. Двама хора най-вероятно в момента са били скамнати. Ти и още един. С други думи, този човек, това, което им плаева, и най-вероятно това се е случило, защото този човек, нали, го потвърждава, е, че купувача от сайта не е реално собственика на банковия акаунт. Но идва следния въпрос. Как тогава този трети човек получава достъп до банковият акаунт? Това не мога да разбера. Но явно по някакъв начин. Я с карта е платил и е взел просто от някъде, има такива, нали, хакнати бази данни с credit card information, вижда се номера на картата, вижда се отзаде security numbers и така нататък. И така. Та това е, просто като да споделя тази история. И тук, нали, този човек каза, ами толкова трудно да използваш Binance или Coinbase, да продадеш те там и да направиш банк трансфер до твоята банка сметка, или просто да използваш крипто дебитна карта от crypto.com, Binance дебитната карта, ако
if you want to cash out the money, ако искаш, нали, да си изтеглиш парите, така, все още не мога да разбера хората, които използват local bitcoins през 2020 година, ridiculous. Отново, единствената причина да използваш local bitcoins, или като в Discord, да сме направили такъв канал, да директно купуваш от човек, без да се регистрираш в такова, и ако не искаш да правиш KYC, не искаш да даваш личните данни, не искаш да даваш паспорта, не искаш да даваш не знам с какво, и... Ох, това ми беше мисълта, че е такова, че това е, това са предимства, но че естествено, че е по-разколно, защото трябва да имаш доверие някакъв човек, освен ако не е пари в брой. Ако е пари в брой, виждате си някакъв човек, нали, той ти дава парите в броя, ти правиш транзакцията върху блокчейна, той си получава парите, всички са хепи. Но се сещате, преди един-два епизода на Добро утро криптомилата сенца, покрих ми за една жена в Хонг-Конг, къде беше, дед било ограбен с половин милион долара. Получила USDT-то са и козели, USDT-тера, и в същото време са изели турбата с парите. Ама това за мен не е нормално. Някаква жена да отива прави такова, да продава USDT за пари в брой за половин милион. Половин милион са ужасно много пари. Както иде, и... тук един каза таксес. Причината е данъци, нали? Смисъл, някой иска да кешаутне, иска да продаде биткоините, не му се плаща 15% данък, както е в България. Това, което прави, да продава пари в брой, за пари в брой, и заради това, нали, не такова. Вместо минава през банков период и така нататък. И този човек, нали, каза, не просто използва на дебетна карта, не е нужно да кешаутваш към истински банки. Такова. Вкарвай си пари в дебетната карта във вид на крипто, и когато ти купуваш нещо в магазина, те ти продават на момента част от криптото, за да конвертират, нали, за парите, които трябва да платиш, и по този начин не плащаш никакви данъци. Или използвай, нали, Binance дебетна карта, и не репортвай на никое, които не репортват на никое правителство, освен ако те конкретно не ги попитат. А те никога не биха казали директно на НАПА на България, тъй, ти знаете ли, че тук един човек ползва нашите карти. Ма това наистина ли е така, това ще бъде ужасно лесно и полезно, ако не се наработи по този начин. И този коментар ми накара да се размия с глас, така за следното нещо. Последното изречение е грешно, това за, че няма ти искат, нали, данъци, и че Binance никога няма се свържи с правителство и да каже, абе то между другото тук май укрива данъци. Дългата патка на закона винаги ще те оправи в края на краищата. И така. Държавите си търсят данъците. Значи, само искам да кажа, че Бойко Борисов по никакъв начин не ме успокоява, докато аз бях на 70% на загуба. Бойко Борисов по никакъв начин не ме е топъл по рамото и да ми кажа точно така плаване. Купувай биткоина всякът е на 5к, като на 6к, на 7к, на 8к, на 10к. Не ми е казал по време на bear market, като падаше цената. По никакъв начин бате Бойко не ми е казал ева плаване. Точно така, браво. Обаче после като продам, може ли 15% от твоите пари? Ми не, бате Бойко. Не може. И заради това, в петък ще имаме подкаст с счетоводител, в който ще говорим за това как точно да платим минимално количество данъци или да не платим данъци. Отново, ето го тук, как се казва, канала. В момента имаме въпрос, държим 2021 година, си купил крипто. Много държа и не продавам тази година. Да речем, ще продам 2025-та по време на следващия bull market. Трябва ли да подам декларация за придобиване на активи в началото на другата година? Много добър въпрос, който ще попитаме счетоводителя. И така, продължаваме напред с Goldman Sachs CEO. Нека да гугълнем кои са Goldman Sachs. Goldman Sachs са CEO Edisikoi от 2018 насам. Компанията е създадена 1869 година. Headquarters в Нью Йорк. Revenue 36 милиарда долара за 2019 година. Founders Маркус Голдман и Самуел Сакс. На това се казва Goldman Sachs. И така. Та тя е an American Multinational Investment Bank and Financial Service Company, headquartered in New York City. Така. И той какво казва? Че hyperventilating at Bitcoin success трябва да правят регулаторите. Така, точно какво казва той. Докато е бил на CNBC телевизията, на Squawk Box, някакво предаване. Нико знам какво ти предаване, дайте го гугле. Аха, предаване със Сейтос Лолю. Така, докато са били там, казва, че биткоин и това, че той е псевдоанонимен, с други думи, не е баш анонимен, защото веднъж като знаят и това е твой адрес, те ти знаят транзакциите.
Но като виждаш само една транзакция, едно ID, ти не знаеш кой стои за тази транзакция. Въпреки че с анализи и с анализ какво се стига много ясно до тест, такива адреси са обвързани и така нататък, но това е друга тема. Да, е перфектният начин да правиш нелегални неща с биткоин. Не знаеш къде спращаш някакви биткоини, на кого ги спращаш? На Северна Корея, на Ал-Кайда, на някакви там, нали, такива, как се казва, хайдути и така нататък. Ако аз бях регулатор, щях, ама много здраво, да се представям и да гледам да регулирам биткоин заради неговия съксес, неговия успех, с други думи, че цената му се вдига. И щях да се въоръжавам с всичко възможно, за да се справя аз с ситуацията. И той каза следното нещо. Той критизира биткоин като store of value, в смисъл, че той казва това нещо въобще не ти запазва стоиността и така нататък. И каза, че натъртва на въпроса, че цената много, много подскача нагоре-надолу, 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 постоянно, 40к, 30к, 35к, 33к, 37к, 31к, постоянно, нагоре-надолу, нагоре-надолу. И каза, че е нужно да си доста голям техник и програмист и хакер, за да можеш сам да си държиш криптото на свой портфел. Така. Казва, как може едно нещо да бъде store of value, като цената му се мръзва 10% в ден и може да изгубиш такова кода си, нали, private key, думите си, които си ги записал на едно лище хартия и край, губиш ги. Завинаги губиш. Ако някой ти вземе лището хартия и ти вземе, нали, там думите, как ще знаеш? Как ще знаеш? Така. Значи то за мен... между другото, забравих да го покажа. Ето го и него. Гугълнах да го видя. Ето го. Тоц Лойдс Блангфейн. Такова му името. Ето го. Та той е Тоц Голдман Сакс Сеньор Черман. Не знам си какво. Тоц е. И аз като го видях, аз го знам. Аз го знам от 2017-та булмаркета. И тогава говореше големи прости. И сега говори големи прости. И направо се чуда. Значи такива големи компании, тези хора на големите позиции са такива хора. Просто не знам това. Просто не знам, не знам, учуден съм, защото този човек нищо не разбира. Бутнах кабела, чакайте малко да проверя всичко наред ли с микрофона. Тест. Мисля, че е окей. Okay. Потвърдете в чата, моля, че бутнах леко кабела. Така, да мислям беше стената, че този човек, за него било твърде сложно да инсталираш една апликация, твърде сложно да ти даде 12 до 24 думи, твърде сложно да ги запишеш някъде на сигурно място. Твърде сложно било. Цената твърде много се движила. Мико няма се движи твърде много положение, че има толкова хайп, толкова интерес покрай биткоин, а все още е маркет капитализация само 600 милиарда, което нищо не е на фона на 10 трилиона на златото и на фона на 1001 други асета. И да не говорим, че буквално света се дели, двете крайности са биткоина, нищо не стои зад него, биткоина е един балон, биткоина, цената свърши пика, 41к беше и от тук надолу вече тръгваме, запръщаваме се към 12к, към 15к. Това е единия лагер. Другия лагер, дето аз съм в него, е биткоина е най-добрите пари някога създавани в света и точно това, че те са създадени, инженер, дето се казва на английски, смисъл, че те са измислени точно как да работят с мисъл, а не Господ ко дал, злато сме намерили долу под земята, айде сега ще го ползваме. Не, ние сме го измислили, инженер, не знам как се казва на български, но инженер, нали, смисъл, че ние сме го създали с точно определен начин, с умисъл, а не, нали, код дойде, код тако. Та, и... За мен това нещо, като взимам пред Майкъл Селър, какво прави, колко активно работи над въпроса да се адопне биткоин, за мен е очевидно, че след 5 години цената на биткоин ще бъде 1 милион долара. И точно в момента шерна Дискорда отново. В Дискорда точно това коментирах, но отново в Patreon крипто, само скрил съм го само за патреоните. Шернах ето това нещо. Не, ето... Къде го шърх? Ето това нещо. Чат с един приятел. И ето тук в, това, в този чат, това, което говоря е за това, че мен ме е страх много повече от това биткоин да достигне цена от 1 милион, 10 милиона долара след 5 години или след 10 години да са. 10 милиона след 10 години. Мен ме е страх много повече от това, отколкото ме е страх биткоин да стигне 0. Защото биткоин да стигне 0, загубил съм някакви пари, голямата работа. Но да кажем, че в момента имам един биткоин. Ми, след 10 години, ако това са 10 милиона, аз мога да се пенсионирам след 10 години с тия 10 милиона. Мисля, че буквално единственото нещо, което е нужно, е да работя следващите 10 години,
просто колкото се издържа. И след 10 години с един биткоин можеш да се пенсионираш. Ама здравата се пенсионираш. Идеята, че тия 10 милиона са 10 години, но след 15 години ще са още повече, са примерно 15 милиона и така нататък. Така че оправен си до живот. Който има днес един биткоин, ако наистина се продължат да се развиват нещата в правилната посока, в която очаквам да се развиват, който има един биткоин днес, е готов да се пенсионира. И това нещо направо ме плаши. В смисъл, че страх ме е, че те продам твърде рано. И под, както хората, които са продали предния bull market на 3K, на 4K, на 5K, на 10K, на 15K и примерно те вече са били на печала. 5x, 10x, 15x, колкото и ще са били. Сега той е bull market, ако не са стигни цена от 10k, от 100k, ми после ако стигни са от 150k, от 200k, от 300k, те тия хора ще са набутали. Който е продавал 15 000, след това е можел 15 000, доста близко до пика от 20 000. Реално е доста добра цена, която да продадеш. Но въпреки това ще е ужасна цена, ако днес, нали, не днес, ами ако той е bull market, достигнем 150 000. Защото това означава, че примерно, някой е скарал примерно 1 милион долара, имало е колко идват там, 20 биткоина, колко идват. 30 биткоина имал, по 15 000, продал ги, изкарал 1 милион, това е преди 3 години. И доста добре човек си изкарал 1 милион с неговите 30 биткоина, много добре звучи, нали? Обаче замислете се, 4 години по-късно, ако цената на биткоин достигне 150 000, този човек може да изкара 10 милиона, а не 1 милион. И разлика между 1 милион и 10 милиона са ужасно много, това не са пари, които човек на заплата може да изкара в живота си. So, колко е годишната заплата в България? Да кажем средна заплата 2000. Това за една година са 24 000. За 10 години това са 240. За 10 години. За 100 години. Това са 2 милиона и 400 хиляди. За 100 години заплати. Просто плашещо е. Плашещо е като замислиш, че можеш да продадеш. Реално ако си изчакал само още 4 години или още 10 години, че си цял милион да изкараш. Просто не наплаш, това ме плаши. Много повече ме плаши от възможността биткоин се среди до нула. Както и да е, за патреоните съобщението е шернато там, всеки може да го свали и да го отвори. Да. И последна тема за днескащото предаване на Доброто крипто. Стрима вече виждам, че близо един час става. Битка върху акциите на GameStop компанията се е такова, става грозна. Това не е крипто-ориентът, обаче е много забавно и затова го покривам, защото пак е вързано с финанси и с силата на хората. Та, има един subreddit, който се казва Wall Street Bets, и в който хората постоянно постат най-различни бетове, където аз сега 100 леверидж правя на тая акция, на оная акция, не знам с колко стане, след това хората буквално пишат самоубийно, не знам с колко, някакви ужас, някакви Wall Street Bets е някакъв ужасен съпредит, но е много забавен се чете. Да, и казват следното нещо. Има една компания GameStop, нали, не знам дали я знаете, но въпросът е, че тя е такъв physical store, който буквално те са мрежа в щатите, при 15 години са били огромна компания, много се е развила и така нататък. Проблема е, че те главно наблягат на физикал стоп с хората да влизат, да разглеждат, да си купуват, което е било модерно при 15-20 години. Но днес всички от Amazon, кликваш One Day Delivery, Amazon Prime, всичко идва на момента и така нататък. Между другото, виждам, че сте писали копачка в чата, да спомена, имаме и криптомайнинг Миньори без каски, се казва канала. Та доста се пише тук на тема видеокарти, на тема купаене, имаме официален гайд за това какви карти могат да се използват, само за мен къде е полезни линкове, правила и инфо, ето къде е полезни линкове и ето къде най-горе е информация за младия миньор. Цъкаме го. И ето, тук пише видеокарта NVIDIA 1070 Ti, бла бла бла, AMD-тата, какви са цените, какво става и така нататък, какво като купаеш с него, какво става и така нататък. Горещо ви препоръчвам, ако не сте в Discord случайно, да влезете в Discord, защото е пълно с полезна информация, пълно с хора, които си пишат и си задават въпроси и си отговарят и така нататък и така нататък и така нататък. Та, продължаваме с темата. Та, Wall Street Bets и GameStop, така. И какво става? GameStop едва ли не фалира. В смисъл, много е зле положението. Коронавирус, затворени врати, никой излиза навънка, старат ги хората от короната, никой не ходи по физически магазин, и зле е положението. И това, което правят е, от Wall Street Bets купуват акцията, за да я вдигнат цената от $20 до $73. Което в крипто средите от $20 до $73 кажеш, то това няма и 4x. Биткоин направи 10x тази година, ме то направи от 3000 до 30 000.
Да, окей, но в акциите това не е нормално. Това е 10x или 4x или дори 3x е ужасно много там. Там move 10% е newsworthy. Да, а не като биткоина, 10% нагоре, 10% надолу, 10% нагоре. Никой въобще не му пука, просто това е крипто. Но в акциите не е така. И традиционните аналисти са казвали, че този сток ще пада надолу. И това, което правят, е да го шортят. А шортят какво означава? Вземаш назаем 1000 акции, продаваш ги днес, като цената е $20, чакаш цената да падне на $15, купуваш обратно акциите, 1000 акции на цена от $15, връщаш ги на човека, от който си ги взел назаем, и разликата между цената от $20 до $15 ти е печалбата. Отново, $1000 даваш, не даваш, вземаш назаем 1000 акции по $20, значи това са $20,000. Като падне акцията на 15, купуваш ги за 15 000, а ти вече си ги продал за 20 000, купуваш за 15 000, 5 000 ти е разликата и това ти е печалото. Така работи шортенето. И какво става? Някакви аналисти са казали, че short selling, с други думи, да продават тая акция, вземете назаем и я продават и да печелят от това, като цената се движи надолу. Инвеститори са взели назаем значително количество такива акции и после ги продават с идеята, че като падне цената, или купят обратно по-ефтино и да направят пари от разликата. Таканка. Обаче, те от Wall Street Bet са разбрали какво са направили. Започват да купуват акциите. И започват да вдигат цената. И те след шортват, в края на краища, става така, че те също трябва да купят акции, за да могат да направят достатъчно колатерал за това, което, нали, са взели назаем. Така. В последствие, в продължение на няколко дена, на GameStop акциите се удвояват от $20 to $40. Защото количество пари са били хванати в така нареченият short squeeze, което става, когато инвеститори, които са заложили против това, че цената на акцията ще се вдига, с други не очакват цената да пада, попадат в ситуация, в която те трябва да купят акции на по-висока и по-висока цена, което реално буквално е, те помагат на пазара да се движи против тях, защото те още повече пъмпват цената. И затова, нали, когато имаме, нека да отворим TradingView и цената на биткоин, когато имахме тия рязките спадове в цената на биткоин, от 40 000 до по-малко, ето то на One Day Candle не се вижда толкова добре, но ако ти на hourly candle, това нещо още по-добре се вижда. Това още се получило нещо е такова. Че хората са правили лонгове, но то пада надолу и ги сквизва, и ги сквизва. Те тук пак са имали някакъв сквиз. И ето определено е това е било сквиз. И така мислям беше, че за много малко кратко време пада цената и след това се възвръща. Но въпросът е, че имаш много ликвидации и хора губят пари. Това нещо като се случи. И в края на краища историята за това, че Wall Street Bets, т.е. subreddit, буквално е, и тук, нали, има писание от самите хора, точно как са организирали, какво са направили и така нататък, но взето пъмпват цената на акцията чисто и просто, за да прецакат тия инвестиционните инвеститори. И какво да е тук малко коментарите, намирам го много интересно, това, че е без значение дали си в крипто или в Wall Street Bets, където в Wall Street Bets там е забранено да говориш за биткоин и за крипто. Забранено е, което е за мен малко цензура, но както де. И каза следното нещо, че е нещо, което мотивира хората да работят заедно и да действат заедно, е общото ни желание да прецакаме инвестиционните инвеститори. И каза следното нещо, нали, че мисля, че това, нали, е събуждащо и така да осъзнаеш, че много млади хора и инвеститори осъзнават, че играта е нагласена, в смисъл, че е тилтната в едната посока, и осъзнават, че те всички заедно могат такова да съберат, нали, повече пари, отколкото милионерите. Хиляди хора, нали, всички като сложат по $1000, са по-сигурни, по-силни, отколкото един милионер. Така. Всички искат да правят пари. Но като се появи, нали, възможност да направиш пари и да прецакаш някакви задници в същото време, всички, нали, им се отварят очите и казват, о, още по-добре, нали? И ето тук, ето това нещо, само секунда, че то дори не е да ги прецакаш, в смисъл, че, нали, защото горе се казваш, нали, да прецакаш ти инвестиционните инвеститори. Това е толкова негативен израз
И е, нали, тъпо, че трябва да слагаме по такъв знаменател, да предсакаш инвестиционните инвеститори. Защото, когато нормалните хора, ритейл инвеститорите го направят къмто инвестиционните инвеститори, които те постоянно реално правят такива неща, постоянно манипулират пазара, защото това не си реално са една манипулация. В смисъл, че всички заедно са разбрали да налият сумата си пари в тая акция, за да пъмпнат цената. Та когато ние го направим, ние се опитваме да ги предсакаме. А инвестиционните инвеститори постоянно го правят и постоянно нарочно натискат пазара в едната посока или в другата посока, за да ликвидират някакви хора. И реално те по този начин, нали, това са механизми, които те използват да стават, нали, да се умножават портфолиото, да стават по-богати. И затова наистина не е случайно, че, как да кажа, тия, които са с много капитал в играта, те могат да правят игри, които хората с малкия капитал не могат. Освен ако не се съюзят и не действат, нали, координирано. Та. Стоковия пазар, нали, пазара с акциите е общо ето един гембъл. Но когато голяма група от хора се съберат, имат, нали, силата колкото на една институция и могат да я използват. Това не е за това да предсакаш JP Morgan. Повече отколкото JP Morgan постоянно общо ето предсаква хората през цялото време. И така, и това е, нали, да говорим в цифри. Какво е станало реално? Това е от The Wall Street Journal. Говори се, че при 42 години основаната компания Гейб Плоткин, така, не, 42 годишния Гейб Плоткин, който е бившия звезда в, като портфолио менеджер, така, и хедж фънд Титан, не знам с какво, въпросът е, че са загубили 15% в продължение на 2 седмици, пише в тая статия. И говорим за сума от 12,5 милиарда, така че това става въпрос за много пари. А в ето тази статия се говори, че трябва да се инвестират 2,75 милиарда долара в TAS Capital Management заради загуби на пари, защото вече няма достатъчно капитал, който да менажират. И тук, нали, се цифрата, която давате, че са загубили 30% миналия петък заради това, че са шортвали акцията, а в края на краищата, нали, цената на акцията пъмпва. И, нали, каква е идеята? Естествено, че GameStop са в проблеми. Естествено, че цената на акциите ми трябва да пада, защото те ще затварят врати, магазините им все по-малко брод, ще имат по време на корода и така нататък. Естествено, това е нормално. Но въпросът е, че когато има някакви такива очевидни неща и хората правят очевидните за тях инвестиции, колове, за това шортваш, лонгваш и така нататък, проблемът е, че тези, които са с много, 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 много пари, могат да манипулират пазара. И това реално го правят институциите. И реално нормалните ритейл инвеститори като нас, ние не можем да го правим. И съответно ние буквално биваме предсакани, защото представете си цената, примерно, да, трябва да падне с 10%, ама с 10%, но те натискат да падне с още, с 20-30%. И тогава, нали, 1001 човека биват ликвидирани. Виждам, че има въпрос в чата. Въпросът е от Devil Strikes DS. Ако дронем биткоин към българска банка, как НАП разбират, че ние сме направили печалба от крипто и че това подлежи на данък? Как знаят откъде са дошли тези пари и че някой не ни е пратил пари? Добър въпрос, но мястото не е тук. Мястото не е в чата на стрима. Мястото за този въпрос е Дискорда и по-точно ето тук. Въпрос за данъци. Това са въпросите за стрима на 29 януари от 19 часа. Петък ще имаме разговор с счетоводител, с който ще говорим точно на тема криптоданъци. Ето тук е правилното място, събираме всичките въпроси и ги апвотваме, за да се филтрират кои са най-важните, най-задаваните въпроси. Всички патреони имат достъп тук да пишат собствените си въпроси, както и да копират и да пействат въпросите на другите. С идеята по едно, значи всяко съобщение трябва да има по един въпрос, за да може хубаво да се волтва, да се вижда кои въпроси наистина са важни, кои примерно са шум и не са толкова важни. Ами, това беше предаването за днес и ще завършим с, знаете с какво, с Скубидитуб, Скубидитап. До утре в Добро от Крипто. Аз съм Пламен Андонов, а това е българският криптоканал. Покажи. Скубидитуб. Скубидитап. Скубидитуб. Скубидитап. Скубидитуб. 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 Скубидитап. Скубидитуб. Скубидитап. Скубидитуб. Скубидитап. Скубите добити добити туп, скубите добити добити туп, скубите туп, скубите туп.
Тест 1, 2, 3.